Древна, могъща и изчезнала само за една нощ, Атлантида остава една от най-големите загадки за човечеството. Дали е била наистина град или е просто една легенда? Останете с мен, защото в края на това видео ще разберем истината за нея. Годината е около 9600 преди новата ера. Свят напълно различен от нашия. Огромни ледници се топят, световният океан се покачва, а природни бедствия променят завинаги лицето на Земята. В този хаос съществува и една цивилизация, толкова напреднала и могъща, че следите й се губят в историята. Гръцкият философ Платон ни разказва за нея, за нейното великолепие, за нейните богатства и за внезапното й унищожение в рамките на една нощ и един ден. И още по-изненадващо, какво ако тя не се е намирала под водите на Атлантическия океан, а дълбоко в сърцето на Африка, в самата пустиня Сахара? Днес ще ви покажем доказателства, които могат да променят начина, по който гледаме на историята. Платон е един от най-великите мислители на древността. Пише за Атлантида в два свои диалога – Тимей и Критий. Той разказва, че преди повече от 9000 години могъща цивилизация властвала над остров, разположен отвъд Херкулесовите стълбове, днешния Гибралтар. Огромен кръгъл град с концентрични пръстени от земя и вода. Изключително богата цивилизация на злато, сребро, обитавана от велики мореплаватели, строители и войни. Градът е имал сложна система от канали и укрепления. Атлантите владеели големи части от света, но станали арогантни и предизвикали гнева на боговете. И тогава за една нощ и един ден Атлантида изчезнала под вълните. Това е историята, която Платон разказва. Но има един проблем. До днес никой не е открил Атлантида в океана. Дълбоко в пустинята на Мавритания, Западна Африка, съществува една от най-загадъчните природни структури на Земята – окото на Сахара, познато още като структурата Ришат. От космоса тя изглежда като огромен перфектен кръг, средуващи се пръстени от скала, почти идентично с описанието на Платон за столицата на Атлантида. Платон описва Атлантида като град с диаметър 50 км, а окото на Сахара е само 40. Окото има концентрични пръстени, редуващи се между скали и по-ниски участъци, подобно на каналите на Атлантида. В региона има залежи на морска сол, възможно доказателство, че някога тук е имало океан. Учените са открили следи от стари речни корита, които сочат, че преди хиляди години Сахара е била плодородна земя. Атлантида е била известна с изобилието си от злато. В района на окото на Сахара има находища на злато и следи от камъни с черен, бял и червен цвят, както Платон ги описва. В древни стенописи, открити близо до структурата, има изображения на слонове и други животни, които Платон споменава като характерни за Атлантида. Според някои учени, преди 12 000 години Земята е преживяла катаклизъм, познат като събитието Younger Dryas. Топящите се ледници повишили морското равнище, а мощните наводнения заличили цели цивилизации. Има и друга теория, че метеоритен удар е предизвикал верига от катастрофални събития. Възможно ли е именно този катаклизъм да е залечил Атлантида и да е превърнал плодородните й земи в пустинята, която познаваме днес?
Десетки теории са били предлагани през годините. Някои твърдят, че Атлантида е под водите на Атлантическия океан, други, че е в Средиземно море, а трети дори предполагат, че се намира в Антарктида. Според Платон, Атлантида е била отвъд Херкулесовите стълбове, но това не означава, че тя е била в Атлантическия океан. Ако погледнем древни карти и пътешествия, ще видим, че в древността отвъд Гибралтар може да се отнасяло просто за земи извън познатия свят на гърците, включително Африка. На средновековните карти Африка е изобразена като зелена и пълна с реки. Дори и през 19 век изследователи отбелязват огромни езера и речни корита в Сахара. Днес пустинята покрива всичко, но преди хиляди години това място е било съвсем различно. Един от най-големите аргументи против теорията за окото на Сахара е, че няма доказателства за напреднала цивилизация там. Но дали това е вярно? През последните години учени откриват древни мегалитни структури, които доказват, че преди 10 000 години в Сахара е имало развити общества, огромни каменни кръгове, подобни на Стоунхендж, са намерени в Африка. Преди около 9600 години преди новата ера се случва мистериозно събитие. Теорията предполага, че огромен астероид е ударил Земята, предизвиквайки катастрофални климатични промени, наводнения и унищожение на цели цивилизации. Ако Атлантида е била в окото на Сахара, този катаклизъм може да е довел до внезапно изместване на климата, превръщайки зелената земя в пустиня. Платон казва, че Атлантида е изчезнала за една нощ и един ден. Какво би могло да предизвика толкова бързо унищожение? Една от възможностите е изригване на вулкан или серия от земетресения или цунами, които са разрушили инфраструктурата на града и са довели до неговия крах. Историята достига до Платон чрез неговия прадядо Солун, който я научил от египетски жреци в храма на богинята Нейт, в град Саис. Тамошните свещеници му казали, че Атлантида е съществувала 9000 години преди тяхното време, т.е. около 9600 години преди новата ера. В Древен Египет има легенди за Зеб Тепи, първото време, митична епоха, когато боговете живеели сред хората. Според преданията, първото време било прекъснато от катаклизъм, който унищожил старата цивилизация. Другата група оцелели преминала през Африка, търсейки нов дом. Те се заселили край Великата река Нил, където започнали да изграждат нова цивилизация – Древен Египет. Сред тях бил Тот, богът на мъдростта, науката и писмеността, който донесъл знанието за строежа на монументални храмове и астрономия. Бил и Озирис, великият цар, който научил хората на земеделие и справедливост. Атлантида – мистерия, която не дава мира на историци, археолози и изследователи вече повече от 2000 години. През последните години модерните технологии разкриват нещо изненадващо. Под пясъците на Сахара има останки от древни реки, потънали градове и мегалитни структури. Данни от сателитите на НАСА разкриват, че преди 10 000 години в Сахара са текли огромни реки. Една от тях, известна като Мега Чад, е била толкова голяма, че може би е свързвала Сахара с Атлантическия океан. Това означава, че окото на Сахара някога може да е било в близост до море или голям водоем, точно както Платон описва Атлантида. Използвайки радари
и термографски изображения, учени откриват, че под Сахара има странни аномалии, възможни останки от стени, сгради и дори градове. Някои изследователи смятат, че ако се направят разкопки в района на окото на Сахара, могат да се открият реални артефакти от изгубени цивилизации. Въпреки многобройните съвпадения с описанията на Платон, академичният свят почти не обръща внимание на окото на Сахара. Няма големи разкопки, няма археологически екипи, а в много от научни статии дори не се споменава. Тук трябва да се запитаме дали това е просто случайност или някой не иска да знаем истината. Ако се докаже, че в Сахара е съществувала напреднала цивилизация преди 12 000 години, това би преобърнало изцяло нашето разбиране за историята. Ще трябва да признаем, че напредналите цивилизации са съществували много по-рано, отколкото мислим. Историята на човечеството може да е напълно различна от официалната приета. Атлантида не е мит, а реално място, което е било унищожено от глобален катаклизъм. Това би означавало, че нашето минало е много по-мистериозно, отколкото сме готови да признаем. Ако окото на Сахара е Атлантида, ще можем ли някога да открием доказателствата и ще има ли кой да ги потвърди? Само чрез мащабни археологически разкопки можем да разберем дали под пясъците на Сахара има останки от древен град. Трябва да се търсят фундаменти на сгради, артефакти, оръжия, съдове, метални предмети, надписи или символи, които да потвърдят връзката с Атлантида. Днес живеем в епоха, в която всеки може да помогне за разкриването на тайните на миналото. Разпространяването на информация за окото на Сахара може да привлече вниманието на повече учени и изследователи. С помощта на нови технологии, като дронове, радари и 3D картографиране, можем да погледнем под повърхността на пустинята. Колкото повече хора се интересуват, толкова по-голям е шансът някой ден истината да излезе наяве. Ако Атлантида е съществувала, ако окото на Сахара е нейното истинско местоположение, тогава историята, която познаваме, е само част от истината. Може би най-голямата загадка на човечеството е била скрита пред очите ни през цялото време, но някой ден ще намерим окончателно доказателство. Напишете в коментарите какво мислите. Атлантида мит ли е или изгубена цивилизация и дали някога ще открием? И не забравяйте да се абонирате за още мистерии от древността.